Здравейте на всички, аз съм NoTanks. Добре дошли в четвърти епизод на Dead Space Remake. Слагаме отново рогата и продължаваме нашата космическа епопея. Да видим къде ще ни отведе този епизод. Ооо, ние имаме горелчици. Така, това с Space ли го сме? Чайте да си припълна част поради една или друга причина. Днеска играх с PlayStation малко. И сега се чувствам доста странно. Но да. Обратно в Dead Space Machine. За мен е чест и удоволствие, че сте тук и сте част от моята поредичка. Нека да се забатачиме още повече в дълбокия мъртъв космос. О, нещо му става лошо на маняк. Изпадка ли, брат? Тук е някакво много яко място. Изглежда ми като някакво място, на което ще се биеме. А, ма чакай, ние се бихме тук, бе. Ще кажа, се биеме с някакво бошче. Но ние вече сме го направили. Да не се съживи пак. Тук има някаква дупка. Брат, аз реших, че се блъснахме в нищото. Може би трябваше да задам въпроса в рамките на първия епизод, но някога го направим в рамките на епизод 3. 4, т.е. Кажете сега, така или иначе, който е останал тук, имаме за 20 бона апгрейд, ще трябва да събираме пари, маняци. Ще трябва да събираме пари определено. Между другото, ние можем да продаваме някакви неща, но за момента не мисля да продавам, не сме закъсали, но ни трябват 15 палки. За да апгрейднем костюма, така че нищо друго няма да питаме. Та, да се върнем на въпроса. Въпросът ми е, след като сте стигнали до тук, най-вероятно Dead Space ви харесва. Гледахте ли Калисто Протокол? Тя хареса ли ви и коя ви харесва повече? Това е... Това ми е въпроса. Ние трябва да отидем на там, но... Нека да видим тук какво има. О, yes, baby. Много обичам такива стаички. Значи... Тук са толкова положително настроени всички такива стаички. Обикновено в хорор игрите батите намират някакви чудовища в тия стаички. Тук намираш някакви платки, патрони, yes baby. Ну да, наистина ще ми е интересно мнение да споделите. Safe Station. Ми дай да сега, мисля, че е добър момент. Имаме муниции. Трябва да апгрейдваме обаче костюма. Трябва да събираме много кредити. Трябва да сме внимателни. Чат, ако видите, че изпускам нещо, развявайте байрака. Това ми се стори като някакъв човек. Тук е някаква дискотека ли се случва? Нещо не виждам, брат. Трябва да отидем в Medical Deck. Ето така. Дай му. Гласуването за костюма беше в коментарите под третия епизод, който реално още не се е появил в YouTube. Към момента на записването на четвърта. А? You said the chemical lab? Chemical lab? I can barely hear you. Отиваме към chemical lab-а, може би. Или? Добре, няма да се променяме. Да сейваме тук. Абе. Въпреки че сейваме преди да тръгнем, по-добре да имаме сейв тук, да не трябва после да минаваме пак с влакчето. Значи, аз смятам, че Калистото не ми хареса с еднотипната си комбат система и повторяемостта на гадините и битките. Тук ми харесва разнообразието на оръжията. И много ми харесва това, че можеш да комбини... Чакай, какво става? Another survivor, at last. You'll be safe here.
Какъв е тоя, докторе? How about you unlock these doors, and I'll find her myself. Are you that selfish? You might let something in. Or out. Shit. If it all. So, you've decided to be difficult. Take a seat. I'll deal with you momentarily. Бате, кой се включва с нас и е някакъв такъв... Прави се на някакъв трекатлък. Тук уж всички са измрели. Мръсни бебета има на тавана! Мръсни бебета! О, тук седим. Удари двете. Дигнах малко аудиото на играта, между другото. Кажете, ако ви е силно. Ама, да има. Кефи ме и също така, че се въртиме по някакви познати места. Kindly avoid disturbing my other patients. What is this? Research, of course. I'm so close to finding that missing factor. A Unitron just would understand. Miren. Чакай да оперираме. Нямаме точец. Нищо. Няма проблем. Някой се напълва тук. Кой е шфа? Пусти! Какъв е тоя чичо, бе? Защо нямам патрони, бе? Я тука всичко да гори! Това е та армия с това седно някакви спайнкролери тука. Са ми пуснали. Айде умире, бе! Мотва! Бати да го направя, верно ми направих Spinecrawler. Starcraft играчите ще релейтнат. Какво беше това чудо? Човече, тук виждам някакви бонусчета, които сме изпуснали. Тук е нещо за взимане. Всичко е наред ли? Добре, нагоре ли сме сега? Да локейтнем е сорса на бродкаста, братка, но без патрони мога да локейтна само гащите откъде се перат. Това мога да локейтна. Така. Какво става тука, бе? Той ключ този. Така е по-добре аудио. Радвам се. Усетих аз сега че като едитвах първи и втори епизод, ми се стори малко тихо аудиото. Ама аз просто не го правя като за React канал. За React канал записвам отделно аудиото моето и отделно аудиото от видеото и... Ще имам минутка. Ама... И трябва и тук така да правим. Това не е ли пропардерес?
защото така не мога да го пипам. Не знам, защо ама съм в някакво постоянно съмнение, че нещо ще изскочи от някъде. Нещо квичи от някъде, маняци! Нещо попръцват тайно! Чаржаме това да мятаме slow motion. О, тук излизаме. Zero gravity. Сейвам. Трябваше между другото верно да сменим рогата. Ей, миниш. А, не излизаме. Тук сме. От тук ли е бродкаст? Никой да не мърда. Оу! Много да на баща ти. Че се мърда? Ние реално къде трябва да си отка? Тук? Добре, значи първо ще влезна тук. Наред ли е, бе? А, тук бяхме по-рано. А що е директно? Не се мушнахме. Тя е някаква... такова обаче. Полуграма. Да не се появи някакво пръц. Shipwise transmission override. Isaac Clark. Just a trick. Isaac. Някой ни слоуна. Някой има такава сила като нас. Ай го, доктора! Кларк. Alright. Dr. Brennan's nearest and dearest. We were colleagues, you know. Къв си ти, бе, маняк? Чалис. Мерси. Are you the reason the marker won't begin? That's convergence is installed. She's meddling. How is the question? But even if I was to ask, I suspect you're not the talkative type. And I haven't fully explored the cause of death as that missing factor. Dismemberment. Now I think you're on the right track there. Really? Try and relax, Mr. Clark. Convergence is so close. Maybe your death will tip the balance. Sound out of mirror, bro. А то как ни слоуна за 10 минути? Фу е това, бе?
But как точно ще ни свършат патроните? Изчезваме, мамо, че той се регенерира като краставица. Така, чакай сега. Всичко да гори! Не! Аре бе, пускай тази горелка, бе! Какво за крака ли ме захапа, бе? Бягай, бе, брат, бягай, бе! Той ми скача из някакви контейнери ли, бе? Ма не ми влизи и не ми грухти, бе. На къде сме? Трябваше, исках енергийка тука, бе. Исках енергийка в джоба, бе. Добре, ще стигнем. Имаме ли избор? Да се имаме първо обаче. Да знам, че съм жив. Така. Сега. Дайте да смениме... То да не влезне. Искам да смениме скина. Защото с това стана много скучно вече. Добре ли то? Let's go, baby! То не е също толкова яко. Най-готин е он е зомби. Май. Скин. Добре, добре. Имаме да събираме много пари. Няма да купуваме нищо. Ай, там. Велико на лог, да. Няма смисъл да бъдам сега. Ще го словам, бе. Ще бягам. Не знам какво да бъдам. Но той къде е? Ма защо им чуш, че манячето е тука някъде? Батница, какви са тия звуци, бе? Чай да седам така. Всичко наред ли?
О, вау! Прилепа ми тук в джоба. Поставя! Какво прави това бебе тука, бе, брат? Ти мръдна ли, бе, брат? О, дай го то, Large Health. Така, дай да спреме сега. А така? Да се знаят? Who's there? Oh god, hold on, I can help you. Not me, save hydroponics. What? What? We're all dying, air's poison, but there's still time. Her enzyme will work if... She just needs liquid nitrogen. Save us! Добре, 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 добре. Течен азот. Ще ви замръзявам, бе, няма проблем. Air quality is dropping shipwide. Something's poisoning the oxygen and hydroponics. If we lose our air supply... He said we could fix it. He came looking for liquid nitrogen. And there has to be some in the cryogenics lab. Okay. Not like we have a better option. I'll clear you a path to cryo. Добре, отивам там аз да ви намеря. Door protocols rebooted. Thank you for your patience. Е, няма проблем. Добре, бе, ти като си говорим и като ми отварят и ми затварят някакви врати, не мога ли тука да ми цъкнете някакви 2700 милиона, 500 милиарда патрона? Защото нещо квичи тук. Това е сигурно от нещо. Бързи, бързи. Дай кислорочи. Първо. Да цъкна и после трябва. Батенци. Батенци. Митация. Тук видях някакво мръсно бебе, брат. Мръсно е. Мръсно бебе. Накъде съм? Накъде съм? Дай, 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 дай. Остава. Бързо, че нямам въздух. Бързо, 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 бързо. Къде отиваме? Какво правим? Да, бързо, искам кислород! Okay, бат Георги! Добре, че си ти! Там? Добре. Нещо взем ли? И сега ме, също. Мисля, им чуш, че много време губим в тази игра, чисто и просто да сейвнем. Чуш, е много лесно, ако беше с някакво бутонче, не да се отварят някакви менюта и тихри, тихри. Нещо ще дойде тука, нали? Чувате го как ходи по коридора, брат? Чуваме те! Из родини!
Мирен! Стамате! Там напред. Батинци, тук точно се разделихме с... свингстерчите. Елегантуци. Повече това, което изръмежа така, бе. Някакво сейвче. Я да сейвам аз тук. И тук е някакво много приятно местенце. С някакви локърчета. Цък, цък. Я тук е, дайте едни патрончета на дядови. И едни хилчета. А, така, едни 200 000. Батерии също ще взема, ще взема. Кой това бе? Хилче ще взема, братко. А, така. Ооо, левел 3 ли бе? Но майко много бе. Хилчета, хипокрилчета, добре, само дето нямахме там нещо да цъкнем, там сме левел 3, това онова, не. Добре, айде влизам. Това чувствам, че като го вземем ще стане някаква дискотека. Затова нека се подготвим за купона предварително. Държи. Май богато ще се подготвя. Още? О, да. Добре, нека да стои това. Окей, айде вие. Can you say the same thing? I can say I'm not a fucking murderer. Speaking of courtesy... do I have to use the tag for fixing the Ishimura's engines? Our homecoming will be... truly divine. And I doubt even you can stop a convergence event fueled by the entire population of Earth. Споко маняк. Още тук те пръскам. Няма да стигаме до земята изобщо. Will be made whole, Mr. Clark. With or without you. I'd say you've chosen your side. Да, моята страна е да гушнеш. Без бебета. Чакай, сега искам да ги събера всичките нека заедно. Тук да пострижаме бебето! Така. Тук има още едно бебе. Правим това, маля, бе. А тук какво е?
Добре. Хюч. Ааа! Ще го замързя като краставица, няма проблем. Тоест тук ще трябва да го нарежа. Стой тук. Сега какво ще правиш? Сега ще гъргориш тук. Аре бързо, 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 тичай, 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 тичай. А, така. Какво става тук? Охо, директно го пратихме. За зелен хайвер. Isaac, you okay? Да, съм супер. Mercer's gone. He wants to take these things to Earth, Kendra. You have to seal the captain's nest. No, yes, Hammond. Okay, I can seal the nest, but I haven't been able to reach Hammond since he went to the crew deck. Isaac, our air quality is falling fast. If you've got liquid nitrogen, we gotta fix hydroponics. You want me? Keep trying to reach Hammond. Mercer, I don't think he's done yet. Ето. Имаме семпл от тъканта. It's let's call it a tissue sample from Mercer's pet hunter. Careful. Who knows what mad science went into that thing? Вътре нещо дали се промени? Figure out what Mercer's up to. If I'm fast, there has to be a DNA scanner close by. Isaac, the hydroponic tram station is sealed off. You'll need another way there. Take the tram back towards the hangar, then head to the repair station. Remember where you took that broken tram car off the track? There's an access door in there that'll take you to hydroponics. Добре. Всеки случай, тая резачка много добре върви с замръзяването. Ела те почеша по гърба, бе. Изрод мръсен. Как ти... Как ни е меле атаката, бе? Какво се случва тук? Аз мисля, че нещо местиме някакви сървъри. А то просто си отваряме някакво нещо. Добре, къв си тия, брат? Ела да оправим малко кръченцата тук, да нарежем гръбчето. А така. Ще събираме 20 000 лева. Тук пак ми става лошо нещо. Ще тук имам и сейфче. Топ, топ, топ! А не, това не е сейф, бе. Аз мисля, че е сейф. Ще са някакви готини екстри, искам много кредити. Локдаун, оверпръц. Мятаме се. Така. Тиме в хангар.
Верно, преди това не я харесвах изобщо тази резачка. Еми сега намерих, намерих и ефективен метод. Тя може и да стреля реално, но много бързо извършват така патроните. Честно да, да ви кажа, не очаквах тук всичко да ме чака по начина, по който го... Колко късни с парите? Ролто 20к. Ние още 10к не сме събрали, батенце. Супер, мишкар. Окей. Трябва ни бенч обаче за апгрейди. Нещо ми казва, че тук ще се случи нещо по този коридор. Имаме любимия ни Кенев. Който има хилч. И не сал. Най-доброто кеневче, брат. Трябва да си признава, обаче тук няма да се къпя. Нито да покая. Тук е чарджове, сейвове... Схем? А, ние сме фул. А, сейваме това. Аз видях, че съм фул, чак след като го натисна. Isaac, if you're near hydroponics, check your helmet filters. That air is not safe to breathe. Yeah, I smelled it. The whole deck's rotting. I'm reading a huge mass in food storage. Too big to be anything they grew. It looks like the source of the poison gas. That patient in medical, he said something about creating an enzyme, right? Maybe the scientist left the workstation open. Супер. Няма как да влезем в кенеф. Мерни! Брат. Можем спокойно да кажем, че то кенеф се пръсна. Се пръсне ли? Стига, бе! Курелката ни е пълна, че да презърви? Брей, брей, брей. Ще дай да цъкаме с горелка малко, бе. Ай, трябва да правим ензим. Ще се инзимираме, няма проблем. Тук си отглеждаме храсти ли? Мега яко. Какво беше озвало? Че да севам. Тук нещата ми изглеждат скандалиториум. Много ми харесва.
цик. Liquid nitrogen replenished. Beginning enzyme synthesis. Enzyme synthesis complete. Caution. Do not ingest. Any luck? Yeah. Finished the enzyme. It's been modified to digest something big. They must have been trying to kill whatever's in food storage. Let's hope it works. Бата, аз почнах да се притеснявам и това оръжие се напълни. Добре. Там не отива. Бата, им чувствам, че се биеме с някакво цвет. Чува се е. С някакво цвеке. Отиваме при нещо големи, големи, голямо. Go back. There's no way into food storage. Even if there was, the Leviathan would devour it. You. You're Elizabeth Cross, right? This Leviathan. Is that what's poisoning the air? The air. Leviathan. It's destroyed everything. I designed a special enzyme to kill it. I just needed liquid nitrogen to complete. Имаме ензима. The people I sent to medical. Аз идвам. I've got some of that enzyme here. Oh my god. А, не, ами аз съм. Господин Гашт. We need to inject it into the Leviathan. You can't get into food storage, but there's another way. It's risky. Слушам. Riskier than running out of air? My team has been altered. They're all connected to the Leviathan, breathing out its toxins. That connection goes both ways. Okay. So if I get to your team and inject them, the enzyme will be carried right into the Leviathan's heart. Добре. Bind the Weezers. End their suffering. And when the Leviathan is weak enough, we vent the bastard into space. Интересно. Добре. Така, имаме три уизера. Уизер номер 1. Let's go. Дай на мен, за момента ми е като че ли по-приятно от лист. Това са някакви киселини. Киселини. Да влезнем вътре. Weapon upgrade! Как инвентори фул, бе, батко. Дай нещо, какви сте? Бронз. А, това трябва да го продаваме. Това ни дава пари, за като го продадем. Оу, шит. Да дропнем хила, ще е грехота. Това да дропнем се. Ние сме фул. Якъв е weapon upgrade? Reaper upgrade. О, добре, добре. Това задължително трябва да го използвам. Ставяме тук батерията. О, и тук сега ще направим и
Грейди. Топ, топ, топ. Ето го. Additional Power Note. Бати имаме 5 ноутс. Искам много капацитет. Какво беше? Reload time, добре. Стилтов костюм. Въздух ли може само? Това какво е? Статис енерджи. HP. Окей. Не, не получи много. Чувствам се много добре. Апгрейди, промени. А тия неща, какво трябва да ги продадем в това? Ние между другото може да се върнем сега и си вземем батерията. Това последното е левел 3. Окей, okay, значи ще се върнем на тук нещо. Но сме хардкор вече. Тук ми не мирисва пак, особено с тия подаръци. На битка с... дебело цвете, може би. Левиатан, може би. Къде тръгна? Има бебе! Има бебе! Няма бебе! Какво е? И що с толкова много е? Абе, какво става тук, бе? И що се чуят някакви животни, все едно съм на плажа. Чувствам се, все едно съм на някакъв зоопарк. Така, след като разфасовахме абсолютно всичко живо.
Хилчихи покричи ли бе, задял ти Иван, добре, добре. Така, можем и тук да влезеш, никъде трябва да ти нататът ти някак горе. Тук ще миска клиренс. Ще влезна, брат, тук ще има някакви 200 лева. 300 кредита. Беше това, бе? Що стана, бе? Някакви апгрейдуци ли? Нещо се случи тука. Force Gun. Някаква схема, другари. Така. Тук нагоре ли ти? Не, на само ти. Тук на 80... Спасителя съм аз. Много смешно вика ти. Искам да ви кажа, че тук много, много напрегнахме. Напреднахме с кредитите ми се струва на мен. Сега натам ли продължаваме? Не трябва да се върнем. Ми няма как да се върнем, брат, защото искам тук да видя какво става. Господин Корем! Време! О, не, пуснете ли? I never asked your name. Isaac Clark, systems engineer. Engineer? Have you seen Jacob Temple? I haven't, but I'm looking for someone too. Dr. Nicole Brennan. Dr. Brennan? Doesn't she help people leave unitology? Yeah, like my mother. That's how we met. I hope she's okay. The unitologists here didn't like anyone questioning them. And since the captain died, they've all snapped. Идеме на третия етаж, брат. Всичко успокои ли се?
Така. Това е втори етаж. Тук ще е това. Има ли някакви болщите? Няма ток. Тук трябва да пуснем ток. Какво е? Джунгъл амбиенс. И без това не искам да го... слушам това. Яви. Оооо. Че първо, че имаме някакво ново оръжие, което за 12 000. Имаме вече 20 000 за апгрейд, маняци! Дайте да правим костюма на бътканчето. Глиганчето. Че... новата версия на бътканчето ще е глиганчето. Цък, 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 я ги виж момчето. Чудовищно. Добре. Сега сме бедни като църковна мишчица, но имаме Subsonic Oscillator, който вие ще споделите в коментарите ли да използваме. Дали се заслужава да си купим. Така. Всъщност, чакайте, бе. Тук нали можеше да продаваме някакви работи, а? Къде са ония другите неща, които... Аха-ха. Ето ги, бе. У, това е 10 000. Маняци. Ние тук сме, ще направим много пари за нея. Има. Добре, дайте да си взема това оръжие. Мисля, че вече няма нужда да ви питам. Reaper Upgrade. Това струва 5000, не знам си какво има хилове. Това не съм сигурен, че не трябваше. Че това просто екстендва. Това е да свиня, бе. Тия са някакви самоубиващи са, мая. Нямаме хилче, супер. Хилче, ползваме. Тя има някакви шоколади. Тука... Thank you.
Аре, стрелни с нещо по това, бе, брат. Това живо ли е още, бе, брат? Мамако, едно кръв съм, бе, брат. Мръсни изроди. Добре, ме, бе, добре. Нещо 200 лева тук. Някой в бързината. Или не. Бате, как ще се върнем от там, бе? Съм едно кръв, бе. Светлина е, как излизам от тук? Сейф? Yes. Живи се? Тук винаги ми е много съмнително на този коридор. Тие са на лъяки. Не знам, мързачката в този епизод е From Zero to Hero. Дали е включена в EA Play? Аз играя с EA Play играта. Така че да, със сигурност е включена. Оставай, защо? Добре, не е така. Просто ще го разфасовам това. Така, сега. Тук вече има пауър. Някой квичи. Чакай малко, бе, какъв Айзек, бе. Тук някакъв коронавирус пред нас се създаде. Това ще ме изяжда ли, бе? Не и преди да те разфасовам, маня, че... Видяхте ли то прилепа как го нападна това, бе?
Така. Сега. Мога ли да си продължа на сам? Isaac, I looked up Cross's notes on the... Oh, God. Oh, my God. Kendra? It's him. Two doors behind you. Here. Where is it, man? He's gone. He waved at me, and... sorry, Isaac. Оф, keep going. Хаби си патроните. It looks like my little brother. Stupid, right? This is... That's not possible. Надолу ли слизаме? Не мога ли това да го дубнем някакси от тука, бе? Тук сме в някаква прадня и не може да се движим бързо. Какво е това? Чакай, бро, къде ти е това са? Къде? Мръсен... карантинен парделник. Специално за Моли. Така, сега. Подунахме от това. Какво правим? Там ли сме? Това ли е последно? Колко са тия, бе, бат? Мисля, това доста силно го ударихме. Нямаше нужда. Такава агресия към едно бебе. Да, сега сме натам. Че да си вземе на крот? Хилчи винаги е много добре. Тука ни трябва ток. Че да къде го гипнем? Имаме ли някъде... Имаме ли някъде някаква господин батерия? О, е тук ще развържем схемата, бе, чакай.
Чакай. Та свиня явно си иска дебела обработка. О, не стана ли? Видя ми си сякаш някакъв човек ме погледна. Ще ми свърши въздух. Така, сега. Е, това е там. Тоест трябва да минем. Другата страна. Тоест, някъде. Да, това е тук. Влезе там. Опа! Я вижте какво се намерихме тук. Какво става тука, бе? Издроди! Ма купонче е ли? Пропускаме нещо. Чуваме се, бе. Няма проблем, бе. Чуваме се, бе. Ела и ти, бе. Ела, бе. Се дърпа и ще нарежеме всички. Чакай са. Къде трябваше да скълцон ти, бе? И това тук може ли да го... Или та мачка не е нашата. Добре. Така, видяхме в кое се намират тия. Че се навия? Помикнича. Така, сега. Кое беше това? Мисля, че може да се качим отгоре на него. Само да видим кое беше. Как всичко полетя. И това ли беше неотворяемото? Тука не можем. Нека да отгоре да скачим. Тук ли е целият проблем? Къде са изродите, които ни страниха? Явно трябва точно страни да го цъкнем това. Опа! Какво е?
Ja. Merci. Who was that? Те са много. Тоест, то, който го таковахме, все още трябва да го инжектираме. Не вземем това. Тук не си. Exiting zero gravity. Сега ли тук за всеки случай? Нещо ме притеснява то коридор, приятели. Приятели! Този коридор. Пак ли някаква свиничка? Ей, боже. Ай, спирай тук. Мръсен черви. Дай ми 200 лева да не те филетираме тук и да те изядеме за вечера. Тук взех все едно в движение някакви патрони. Те сега се виждат и там. А аз уж ги цъкнах. Да, ето ги. Just a repair mission, they said. Not this. Not seeing my dead brother on the fucking cameras. All this death. Imagine what the marker could do in the wrong hands. This is about CEC again. Just thinking. If some corporate asshole tries to take the marker, you and me could do something about it. You lean pretty hard on that if. Oh, come on. Where's Hammond? What's he doing? I don't know. If I don't focus, we'll run out of air before it matters. That's it. The episode's been a long time, brother. Let's finish the mission, изглежда някакво много фундаментално. Или някакви неща ме стреляли. Да.
faculty. Tribune control. Спирай турбината, брат. Тук ще печеме картофили, бе. Аз не съм взел мръвките, бе, момчета. Това е интересно, точно по този начин. Чек сега, кога горят? Твари, твари, твари. Малето колко ни бърза. Там трябваше да вземе някакви бонуси, може би, също си. Едва ли са били толкова ребели? Тука, там. Тука не ли се иска да влезне, бе, нещо да цъкне? Ти не мога ли да ги спреме? Нещо тръгна след мен, ли? Видяхте аз? Изверг! Съм го пропуснал предния път. Нещо. Така. Тук сигурно ще трябва да се върнем. Така, ние трябва ще отиваме на там, затова отивам на сън. Може би за тук е после ще трябва да отивам на сън. Топ. Е, как ме цели, бе, брат? Този звук, някаква песен. Някакви много странни гласове. Това е то, който беше вътре. Ако не се лъжи. Нали? Но се радвам за метаболизма на Левиатана, брат. Тяме да ядеме. В food storage. Let's go. Тук защо е толкова мъгливо? Тия домати. Никой да не попърдява. Здравствуй!
Alright. Более живо. Мерси за хила, момчета. Връщам се. То беше ясно, че ще минем тук. Тук трябва ли нещо да кликаме? Къде не взехме нещо, но е жив и здрав. Така. Entering zero gravity. Ще умра тук от тия. Аз нямам патрон. Ай, къде се набихме тук, бе? Ай, дори не мога да ги избавя. Само ако виждах нещо. Къде е Food Storage? Не сме да тук, не сме да сам, така ли? А, не сме. Цикваме сейфче. Та врата много ме притесня. И тия коридори много ме притесня. Оу, си. Поне имам доста горелка. Ако не е друго. Хил няма, но... То ли Вайатан малко ме притесня? Тук ли беше фул нещо? Се развикал. Аз съм на много малко кръв, бе. Кой клич не така, бе? Не знам кой викам, аз тръм тук. Ооо, тук ли сме?
А не бачка, защо така? Взем да сегаме тук, да? Аз се притеснявам, че нещо ни чака за теки сантиметър. Тук. Не, ме, едно кръв, брат. Ние ще се отвориме в космоса, да бе. Оливия там, бе, бе. Кълт съм. Всякво... Тук ще видя нещо не чувал, нали? Аха, разбрах. Хайде видим кой ще се проточи. А, то ме бута. Но все. Али отваря. Gas reserves. It must be close. Isaac, finish it off.
чакай. Свършваме батерията! Оп! Стана ли? Успяхме да го избутаме в космоса. Влизам на кафенце. Влизам да пием по едно кафенце. There's still pockets of gas trapped here and there. Here and there, I can handle. Друга. Listen, Jacob, my Jacob. Last I heard, he was on the mining deck with some other survivors. He said they were building an SOS beacon. Did they finish it? He said it was nearly done, but I haven't heard from him in. Трябва да го проверим. I can't leave yet. I need to make sure the air is safe to breathe. But if you can find that SOS beacon, call for rescue. I will. Mining deck. Okay, got it. And if I meet Jacob? Tell him. I'll find him. Ще му кажем, ще му дадем 200 ля. He's all I want to see. Ооо. Батен, избутахме някакъв... An SOS beacon. Килотонен... Левайатан. I'll get it open. God damn. We might actually get out of this nightmare. Време за chapter 7 Into the Void. Сега се включих слушалките. Чекайте секунда. Тук е момента да сложим края на този епизод. Брати и сестри мои. Да, и тук имаш сейфче. Така нататък. Ще минем през това. Следващия епизод обаче на Dead Space. Мене е много приятно, печали. Приятно ми е и бих казал, че ми е доста по-приятно от Калисто Протокол. Няма да си кривя душата. Определено игричката ми допада доста. Ако и вас ви харесва, цъкнете по едно лайкче. Дизлайкче, разбира се, ако не ви е харесва. И ще видим скоро. Следващия епизод на Dead Space Remake. Чао, чао от мен, машини. Всичко най-най.